Здравейте и добър ден на всички фенове на ОФК София. Днес тук сме с Димитър Георгиев от набор 2010. Здравей, Мите! Би ли се представил с няколко думи на феновете? Да, както ти каза, аз съм Димитър Георгиев, на 15 години. Капитан съм на набор 2010 ОФК София и игра като централен защитник. Какво е чувство да си капитан на своя набор? Чувството е страхотно, отбора ми е дарил доверие, като са ме избрали да бъда капитан и аз не смятам да ги разочаровам. Малко за турнира Верона Къп в Италия. В събота заминавате. Какво е настроението в отбора? Пълни сме с нетърпение и с очакване и ще дадем всичко от себе си на този международен турнир. Знаем, че ще играете в по-голяма категория заради организационни проблеми от турнира, че нямат набор 2010. Как се подготвяте и това предизвикателство ли ще бъде или по-скоро вие се тая? За нас това няма да бъде предизвикателство. Ние ще дадем всичко от себе си и дори да играме с по-големи футболисти на повече години от нас това няма да ни е от проблем. Какви са ви целите за турнира? Дали резултатите или опита? Определено опита, макар че и резултатите ще е хубаво да ги направим и да си вземем мачовете, ние отиваме там, за да натрупаме опит и развитие. Кой мач от програмата очакваш с най-голямо нетърпение и защо? Нямам определен мач. Мисля, че всичките еднакво са важни и това кой матч ще играем не е от значение, защото ние ще дадем 100% от себе си. За отбора и духа малко, как би описал вашия отбор с 3 думи? Сплотен, дисциплиниран и тактически. Какво според теб отличава ОФК София от другите школи не само в България, а и в цял свят? Според мен отношението към всяко едно дете, никой не е пренебрегнат нито от треньор, нито от съотборник и отношението е еднакво към абсолютно всеки. Какво ще кажеш за треньора и съотборниците си и какво ви обединява най-много? Може би желанието за развитие и факта, че искаме да печелим като едно семейство, а не да се представяме като индивидуални футболисти. Лично и мотивиращо към теб, какво за теб означава да носиш емблемата на ОФК София в международен турнир? За мен е чест и съм горд, че мога да представя отбора ми и държавата ми на международен турнир. Мисля, че това е страхотно и пак казвам, ние ще дадем абсолютно всичко от себе си, така че да можем да си вземем мачовете, дори това да не е от голямо значение за нас. Трябва да дадеш послание към феновете, които ще ви гледат от България, какво би било то? Да не ни подценяват. Факта, че ще играем с набор 2009, които са по-големи от нас, не трябва да ги касае. Ние ще дадем всичко от себе си и влизаме на 101%. Добре, благодаря ти, Мите, успех в Италия и до нови срещи! Благодаря.